Не са. Сега ревът като ненормални. Затворите ни са претъпкани, няма къде да вкарваме престъпниците. Еми вие вкарате хора, които са искали за по един цент и не се изразяват правилно там, къде трябва. И сега после, как да си оправим затворите, няма място за хората. Обаче един такъв предприемчив, учен, находчив, въобще гениален човек, явно с цял екип, е измислил как да реши този проблем. Създава се, дами и господа, един чип, нали, са, изкуствен интелект влиза навсякъде, не е това, което си мислите, говоря за в живота. Навлиза навсякъде в живота ни и се създава сега един чип, който ще бъде интегриран в мозъка на човека и вместо да лежи присъда от 15 години или там колкото е, според зависи от престъплението, той ще легне там в някаква стаечка, ще вкарат този чип и чрез него ще могат да стимулират в мозъка му спомени, да възпроизведат спомени за целият този период, за има няма 15 на минути. Тоест той ще си излежи цялата присъда, само че в мозъка. Ще има такъв спомен. Как ще стане това? Нямам никаква представа. Ще му създадат фалшиви спомени, че е лежал цели 15 години в затвора и че е бил подложен на всякакви лишения. Да се надяваме... Само това. Само това да бъде. Подложен и та е много гадно. Защото, айде, хубаво за затворниците, иди, дойди, ама утре някой може така да реши, че да ми създаде спомени, че аз съм бащата на детето на Марго Роби. Какво правим после? Ама в интерес на истината, да, за затворниците, може би това е малко по-смекчаващо. Обаче, в крайна сметка, да кажем, че някой е убил човек, наранил едно семейство. Да. Това означава, че този някой още утре ще бъде на свобода. Да, това означава, че аз още утре ще мога да застана лице срещу лице с този човек, който ми отнема нещо точно толкова. Точно така, Нори. Това е малумно. Още повече, че има много закоревели престъпници, защото явно тук се разчита на това травматичния спомен да те накарат и да се превъзпиташ. Да. Има абсолютно закоревели престъпници, за които това не е абсолютно никакъв проблем. И на практика те ще си извършват престъпление. Престъпление ще ги излежават за 15 минути и отново ще бъдат престъпници. Знаете ли още какво... Знаете ли още какво ме стресна, че ако тези чипове не се окажат някаква фантасмагория, могат да имат и различни приложения, ами то вече не е нужно да търсиш голямата любов. Вместо да си теглиш Тиндър, да излизаш по срещи, да набиваш сумата и време, емоционален ресурс, пожелавам си голяма любов, да кажем, с Нори, вкарвам си чипа, за няколко секунди имам 15 годишен спомен и ние ще седим вкъщи и само ще сменяме чипове в главите и така ще живеем. И другото, което е, сега извинявай много, но предполагам, че това са някакви, все едно някакъв филм са създали там в този чип, който го вкарват и реално ти пресъздаваш цялото това нещо. И аз ако, да речем, че са направили 20 такива различни истории, значи аз за един месец, че съм ги гледал всичките тия филми и след това, къде аз пак затворщика, бе аз това дежавю майче. С две думи, хора, внимавайте къде и какво вкарвате. Защото тия чипове са опасни, но може да има и някои по-опасни, не чак толкова опасни неща, които по-трудно е да могат да имат влияние върху цялостното и психическо. По-добре си пуснете изкуплението Шоушенк, филм за затвор, великолепен, ще го преживеете. Да. А спомняте ли си по филма с Кейт Уинслет и Джим Кери, в който той искаше да му се извадят спомените за тази любов? Да, хубаво си говорим за затвори, за престъпления, сега ще ви разкажа.